защо се отказа от 8000 лева заплата, за да станеш търговец? Добре платена работа си отказал да бъдеш механик на кораб. Може и на 60 години да я работиш, пак вземат много добре заплати. Дългосрочно, не знам дали се увеличават много, но със сигурност се увеличават. Там капитаните, шефовите вземат големи заплати. Спрял се да бъдеш сервитор, доста перспективна. Защо реши, че като търговец имаш по-добра перспектива? Много е полезно да говориш с по 200-300 различни човека всеки ден за една седмица да говориш с 2000 души различни. Свикваш изключително бързо, езикът се очупва изключително бързо и в един момент просто знаеш, че няма ситуация, в която да не можеш да се оправиш. Ядосан клиент, няма проблем, вече знам как става. Косан в чинията, случва се. <laughs> няма проблем. Забравили сме в резервацията? Няма проблем, сега ще оправим положението. Всичките ситуации. Да знаеш как да ги извъртиш така, че накрая клиента да остане по-доволен, благодарение на факта, че нещо се е прецакал. Ти отвори бизнес тогава, когато всички други бяха затворили. Здравейте отново! Днес имам един специален гост от екипа. Може би сте гледали поредицата Който работи, успява. Преди да ви го представя, искам да ви напомня да ударите палец нагоре, камбанката, да споделите видеото и да напишете Христо Минев. Здравей, Христо! Здравей, Цецо! Можеш ли да се представиш за хората, които все пак не са видяли поредицата с Ангел Тодоров? Мога да. Колко разточителен да бъда? Колкото желаеш. Ефирното време е по до цял ден. Започна от там, че в момента съм търговец в българска образователна кибернетика. Иначе моята история започва доста по-отдалеч. Израснал съм в малко селце в община Попово до търговище и там съм живял през първите 15 години от живота си. Семейство съвсем обикновено, през по-голямата част от живота ми, майка ми е била продавач-консултант, баща ми фермер. След 15 години дойдох в Варна, с идеята да преследвам успеха тогава под формата на успешен корабен механик. Това ми се виждаше една така доста перспективна професия. Ако трябва да съм честен, най-вече от гледна точка на финансите, тогава нямах разбиране, че човек трябва да си харесва работата или нещо подобно. Мислех си, че просто трябва да изкарва пари и това ми се виждаше един много добър инструмент. Записах се в uh, Варненска морска гимназия, Свети Николай Чудотворец и всъщност още тогава усещах, че... А да, професия може би не е това, с което се занимавам дългосрочно. В същото време, тъй като не виждах по-добре альтернативи, особено от финансова гледна точка, по естествен път продължих с Висше военноморско училище, като реално там стигнах до четвърти семестър и прекъснах в четвърти семестър. И всъщност а... това беше решение, което отлагах с години. Между време, но бях правил доста неща. През повечето време, докато бях студент, се издържах като сервитьор, но съм прекъсвал няколко пъти. Бил съм треньор, като комбинирах това нещо на свободна практика и в фитнес зала като наед треньор. Просто исках да се срещам с повече клиенти, да трупам повече опит, да работя повече часове и така нататък. И ми се виждаше като добър вариант да натрупам опит по този начин на различни места. В един момент бях отворил заведение за кратко, което не потръгна изобщо. Доста бързо успях да го фалирам за един сезон. То беше и сезонно заведение. След като приключих с заведението, се върнах за малко в залите. Продължих като треньор. Само, че ми се искаше някакси да, да направя следващата крачка. Това вече го бях правил. И реших, че е гениален ход да си отворя фитнес зала. Все пак разбираш от фитнес. Все пак разбирам от фитнес. Между другото и аз бях на края на една сделка. Почти бях взел фитнес зала 3 месеца преди пандемията. Тук в Шумен. И много се радвам, че не съм взел това решение, защото най-вероятно щяхме да сме я затворили или щях да стои на 0 и така. Да, мисната е, че е много труден бизнес. Не е особено рентабилен. Тоест, трябва да направиш големи вложения и маржа на печалба е изключително малък разходите са високи, на което докарва нещата до там, че печалбата ти е като на... Уж имаш бизнес, обаче в същото време печалбата ти е колкото на един а, обикнен обикновен работник. И то, нали, при мен числата бяха такива, че моя капацитет като сервитьор беше 4-5 пъти по-висок, отколкото в залата. Ако в залата ми беше трудно да стигна до 2000 лева и се между 1000 и 2000 лева, на което беше абсурдно, това като сервитор можех да го направя за седмица. И в един момент осъзнах, че работата е започнала и да не ми харесва, въпреки че преди това ми беше, да, си мислех, че ме е мечта. Обаче в един момент, като не изкарваш нищо от тая мечта нали, фитнес залата, и разбираш, че не е толкова яко, като няма финансов резултат, нещата се променят тряско. И когато направих тази калкулация, че реално аз имам повече умения в колкото и да не ми харесваш в сервичорството и мога да изкарам месечния си доход в залата с а, една седмица в ресторант и всичко приключи. Същия ден взех решение, че приключвам с залата. Звъннах на няколко души просто да им обявя това решение, които под някаква форма имахме взаимодействие нали? клиенти, с които съм работил и преди това, още като съм бил само треньор. Насочвах ги част от тях към други треньори, към други зали. Дадах им някакви препоръки, къде ще ги обслужат по-добре. Познавах се и с адекватни треньори. И се погрежих всеки да, да има с кой да работи. Всеки, който е поискал, разбира се. Същия ден пуснах обява за цялото оборудване. Във всички възможни сайтове. Какво ти беше оборудването? Ами цялостно фитнес оборудване, като почнем от а, кардио уреди, степери, так, ли да в... всякакви. А т.е. бяха смесени, не бяха в определен да. стил. Да, да, абсолютно. А? Всъщност дори а, мисля, че ти познаваш човека, от който съм взел оборудването. Част от него. Не Кое цялото. Е за човек? чувал съм, че го споменаваш в някой от подкаст. Николай от Грид в търговище. Всъщност с него щяхме да правим зала в Шумен. Николай, той утре ще бъде на нашето събиране. Така да? На бокс с Българ Кепитал, тъй като той е с Христо Дамянов е приятел. И той имаше, при да има Great Home, да. имаше Great Body. Да, Ти си да. взел уредите от неговия фитнес. А ние мислехме да, да разширяваме неговия бизнес, да правим фитнес зала в Шумен. И бяхме на път да вземем 500 квадрата помещение, което е сериозен, сериозен ход. И Просто решихме да отложим проекта поради ангажименти. През това време стана ситуацията с вируса. И общо взето се почерпихме накрая за добре взетото забавено решение. Да. Тоест, ти се взел от неговите ми. Да, той имаше доста уреди. наистина. Точно така, той вече беше започнал с Grid Home и реално Grid Body, фитнеса. Беше процес на Беше парене. точно така, да. Да, тъй като ни тя идеята за Great Home дойде от Мартин Сребров. Да, да, Ние хорихме там да говорим с него. Аз исках да работя в Шумен, с имоти да се занимавам. Когато ни видя Сребров, той веднага разбра, че никога има по-голямо желание да се занимава с имоти от мен. Аз тогава с дропшипинг се занимавах много активно и каза, виж, те ще науча. На никоя ка те науча. Пък на мен ми каза, виж, аз като науча него, ако си още искаш, можеш или да се свържиш с мен, или да се продължиш с него. И така, Николай от киосакито на търговеще, защото той имаше бизнеси с полачинки, садоледи, фитнес зала, четири са със сигурност, четвъртия не го помня, четири бизнеса имаше, които всичките ги спря, за да се занимава с имотите, като, като ги започна, тогава Сребров му каза един ден ще видиш, че нямаш време за друго. Според мен още от сега ги спри, обаче трябваха да минат там, имаше период 2-3 години, докато той осъзнае, че не може да огрее на Аз съм в същия процес в момента спрях част от магазините си, спрях препродажбата на част от китайските стоки, за да мога да се фокусирам върху истински стоки и върху истински продукти. Тъй като няма как да правя всичко. И се спрях и офиса в Индия, тъй като екипа в България, ти си част от екипа, екипа в България стана много по-голям, отколкото съм си мислял за 5 месеца. Ни оказа се, че няма места в хотела. Един колега иска, днеска Йоан Сутента писа за още един колега, който иска той е минал обучение, иска да, да влиза в търговците. Аз бях казал, че такива хора също могат да дойдат на събитието, там, на фирменото събитие, но хотела 140 места, ни нямаме места в хотела. Тоест някъде ги сложим вече хората. Толкова голям екип стана, да. Тъй като те е Bulgar Capital с нас, те, и те са доста голям екип. А на Българ питал, а пък техните гости ще спат друг хотел. Защото те пък съвсем не могат да се съберат при нас. Сериозно стана. Тук при няколко дни Христо дойде. Да и така се се ядаше с те. Добре, извинай, ще прекъснах. Та... Да... Зел си уредите от Николай. Да, взех ги от него. Той всъщност тогава ми ги дари на супер цена. А, общо взето искаше да приключи по-бързо и да се съсредоточи върху Great Home. А ти ме не ли притесни, че почваш бизнес точно в ситуация, в която хората ни издат от къщи? Защото ти явно си почнал, той като затваря залата, той затвори залата 2020. Така е, да. Аз много добре си спомням, когато не стана това и аз му казах Николай, дай да не правим нищо с тия фитнеси, защото виждаш какво се случва. Бяха на накарали да се разхождаме с маска, тогава имаш и закон. Хората ни хореха до магазина за хляб и му казах човек, аз тук няма да вляза. И той каза, ми аз май ще взема да изляза даже от моя. И тогава той реши да се... Са... Тотално реши да го остави, защото видя, че няма перспектива. Ти пък си и купил тогава. Точно така да. Ами всъщност тогава забелязах, че масово фитнеси затварят или фалират. Да. И ми хрумна гениалната идея тогава, че тия хора скоро ще започнат да продават уредите на, на цената на желязото. Много правилно на правилно си Ти си ги купил много ефтино. Да. И защо не ги задържа 5 години, за да почнеш да работиш? Ами... Аз така бих направил. Бих ги оставил в един гараж 5 години там с колати, бих ги изварил след 5 години, защото това винаги е цикъл, който се повтаря. Нали? Тук горе ми е книжката на Рей Далил. Искам да благодаря на Петко, че е изпрати на български язик, за да могат и мои приятели да я прощат. точно за... Не знам, не ли се дали? Не, не съм. И точно това говори, че съкратено. Много интересно е написана на книгата, тъй като от, от на външен вид е 600 страници, но човек може да я прочете за 2 часа, тъй като има дебели текстове, има бърз прочет само по дебелите текстове, има и бавен прочет. Аз друга такава книга не съм чел. Има и трети прочет с червени точки. Много интересно. И тъй като аз я бях чел на четец, и бяха с един шрифт. Не съм разбрал. Сега като я чета на български вече е както трябва. Аз имам и на английски, ама съм е чел на и не отворих на, на английски. Купих я просто, тъй като когато някоя е книга много ми хареса, и я купувам, за да я имам. Най- от дясно на третата, да. И... там точно това говоря, че, че, всичко е цикъл. И ако ние сме родени, си мислим, че през целия ни живот се случват все различни неща, всъщност не е вярно. Те се случват Същите неща, които са се случвали 100 години назад, т.е. цикълът е същия, просто е твърде дълъг за живота на един човек. И, и това, което със сигурност е вярно, че ако в момента има такъв проблем с вирус, то след 5 години този проблем го няма. Просто цикълът е такъв, но ние да кажем на 100 години има вирус и ние не сме преживявали такова нещо. 100 години преди нас са преживявали, 100 години по-рано пък са преживявали вируси, бактерии, чуми които са обивали една трета от Европа. това го знаеш, може би, че. А ето тук и, настъпващата чума. Не знам, че е ли си. Не, имаме в библиотеката, но не съм че още. Аз съм я има доста интересни ситуации. Обичам да имам 5-6 книги така за, напред. аз имам 150 за напред, за съжаление. И... Така скоро ми гостува, ми. Няма значение, кой е гост. Казват, или ги прочиташ, или ги махаш. Лоша, енергия носят. Или там, не стига, не стига. И така. Добре. Та ти реши да пробваш с фитнеса? Точно така да. И всъщност поне за това излязах прав, но първо да ти отговоря на въпроса защо не ги задържах. Аз последствие ги продадах. А... също тогава не разбирах, че трябва да имам определен мащаб на този бизнес, за да бъде той по-рентабилен. Нали, няма откъде иначе да ми дойде печалбата. Тия малки залички, ако някой си мисли, че тия залички, кварталните все още имат някакво бъдеще, аз съм вече много далеч от тая мисъл, че зала с капацитет 50 клиента максимум може да има някакво бъдеще като бизнес. С тя да бъде м, нищо повече от а, работа за собственика в, в Да си едноличен търговец и ти да си посещаш гостите. Да, но в никакъв случай тия малки залички не успяват да да се платят, да кажем, за две касиерки, така че собственика да може да мръдне поне два дена в седмицата някъде да, да свърши някаква работа, т.е. няма как да имат персонал. Няма как да се издържат персонал. Исната е, че аз съм близък с човека, който държи най-големия фитнес в нашия град. До толкова близък, че имам някакви наблюдения. Той държи още една много голяма зала. Няма кажа къде, за да просто: тъй като не знам дали иска, да го споменавам. Залите са много големи. Етажи от сгради са. Даже едната е на два етажа под земята, толкова е голяма капацитета на тази по-голямата, която ни е в Те са три зали, ама едната да кажем, че е много малка. В три различни града. И тази, която е в най-голямата му зала, тя е на два етажа под земята с капацитет. Спокойно могат едновременно да тренират 200 души. Над 200. И точно това сме говорили с него, че всъщност той, той е очевидно, всъщност, за всеки един такъв а, човек, който се занимава. Той добавки произвежда, има бранд и така нататък. А Имаш двама души персонал. Да кажем фитнес треньор и човек, който ги посреща на рецепцията. Точно да. Дали имаш 50 души капацитет или 300 души капацитет, имаш двама души персонал. Тоест, Точно. режимите разходи са почти същите. Същото е с отоплението на помещението. Дали ще топлиш 50 квадрата или 200 квадрата, разликата, да кажем, ако са ти добри климатисти, изолацията или охлаждаш, разликата в енергията може да е 50%. Обаче в капацитета може да е 500%, 600%. И ти вече от мащаба почваш да вземаш някакви пари. Отделно, че когато ти е голяма залата, неговата зала в момента като такса е за нашия град е висока, последно беше 100 лева на месец. Неограничената фитнес карта. А малките зали в града имат неограничена фитнес карта за 40 лева. И в един момент се случва така, че ако ти имаш 50 редовни клиента, по 40 лева са. 2000 лева. Ако обаче имаш 200 редовни клиента по 100 лева, са 20 000 лева. И като сметнеш 2000 лева срещу 20 000 лева, дори режимите ти разходи да са двойни за ток, вода и заплати, което може би е така, дори да са тройни, пак от мащаба разликата в оборота е 10 пъти. Дори да имаш тройни разходи при 10 пъти разлика, в един момент се оказва, че ти си прав. Големите зали са Супер, а малките зали издишат. Това не е само през залите, но аз през залите го разбрах. Той всъщност... Всъщност ще се отказа, защото не искаш да разширяваш и да правиш някакви грандиозни фитнес. Просто не можех. <laughs> просто тогава толкова си можех. А, и като разбрах, че на този етап не съм готов за по-голяма инвестиция, за да направя залата, както ти казваш, нали, поне за 100 или за 200 човека. Yeah. И аз съм обречен на ниски печалби или на фалит. Нали, в случая бях с ниски печалби, но то си беше напълно достатъчно, за да приключа. Все пак бизнеса е нещо, което трябва да генерира и печалби. Той първо трябва да генерира печалби. Ако няма печалба бизнеса, той не е бизнес, той е хоби. И какво направи с уредите? Продадах уредите много бързо, пуснах им във всички сайтове платени обяви, може би за месец някъде ги разтиках и всъщност повече пари изкарах, когато продавах уредите, отколкото бях изкарал за тия месеци, в които държах залата. А, общо заето ги продавах с близо, близо 100% на ценка. Сега дали е точно 90 или 105, няма значение, но реално с това спечелих повече, отколкото с работата си в залата. Никато има да черпи. Аз имам да го черпя. Ти може да черпя. Значи <laughs> да, да. ти е направил добра оферта. И извода е, че фитнес залата, ако е малка квартал на фитнес зала, няма много бъдещи. Точно така. Не, ако някой е доволен да изкарва 1500-2000 лева и да работи 6 до 7 дни в седмицата по 12 часа, това е за него. <сíns> <сíns> ако не е доволен, просто не се захваща. Ти винаги си било пърт в такъв случай. Защото да, да стоиш в фитнес залата не е лесно. Да стоиш 12 часа, за да изкараш 1500 лева на месец, също не е лесно като го сметнеш, той има ли 2 лена на час. Той е под минимална работна заплата. По-добре отиди. Не, защото аз съм забелязал, че много хора, които имат бизнес, не кажем, малките еднолични търговци, таксиметровите шофьори, които са в по-малките градове с собствени автомобили без компания, щитоворители, дори щитоворители, които имат много ниски такси. Аз няколко пъти съм разговарял с щитоворители с много ниски такси. Те имат усещането, че изкарват пари да кажем, той има 20 клиента, един щитоворител, максимум 20 така клиента, ако той взема по 100 лева от клиента, са 2000 лева. И това звучи като че ли изкарва пари. Обаче ако му сметнем работните часове, той да кажем обажданията, нощем ти пише, сутрин ти пише, ето сега щитоворителя на нашото дружество, нали, Той е далеч от такса 100 лева. Той, той е там винаги за нас. Каквато и да му и таксата, ние ще му плащаме. Той каза, трябва да актуализирам от 1 януари. И аз го питам, можеш ли да актуализираш без мен? Той каза, да, и аз казах, ме питаш изобщо, актуализирай се таксата. Ние не ни, ни се търсим друг човек, ни търсим тебе, защото вършиш работа. И, и ти, като работиш така, по този начин, изкарваш 2000 лева на пръв поглед и си скаш, особено ако си в малък град, където средната заплата е 1200 или 1300, и си скаш 2000, 1200, добре. Обаче, ако сметнеш, че той ако работи на заплата работните му часове са два пъти по-малко, то се оказва, че той е на заплата без е повече пари. Точно така, ако със същите часове работех, сравнявам го с моя опит с сервичор, да. аз щях да изкарвам примерно по 6-7 хиляди Да. И нагоре. А ти правиш бизнес, носиш отговорност, цепваш се от работа. И... Заримал се с документи. И накрая изкарваш една трета. Колкото и да го обичаш. Абсурд. И тук във формулата е, обичаш ли си работата достатъчно, за да дадеш цялото си време в нея, и вече формулата работи от другата страна. А какво получаваш за това време? Защото аз много обичам да снимам видеа. Нека колегите да изкарат печалбата от подкаста на месец. Много обичам да снимам видеа. Обаче ако трябва да си платя един щитоврител, регистрацията по ДДС, данъка на парите от YouTube, със сигурност щитово, едно на фирма, която е регистрирана по ДДС, защото просто парите пристигат за услуга от чужбина, от фирма регистрирана по ДДС и те се дължат още в началото да се регистрираш поне по член 97, т.е. трябва да плащам щово с се. То ще струва повече, отколкото е печалбата на най-гледания в момента в бизнес подкаст в България. Сигурен съм, че без да знам в момента като говоря, защото даже не съм я гледал, сигурен съм, че печалбата на нашия подкаст за месеца е под 400 лева. За месец. А тук едват Христо Дамянов. 50 милиона капитал. Той, той даже няма да се разходи, ако обяда ни беше колкото печалбата на подкаста за една седмица. Като седим да обядваме, той печалбата му е 10 на ден ня. Ни да хапнем някъде, оставяме колкото... Реално той микрофона струва колкото... повече от колкото изкарва подкаста за един месец. И аз ако много обичах това, което правя, обаче нямах курсовите, нямах клиентите, нямах стоеността, нямах продуктите, колко щях да изкарам пред тая камера. Някак... И ти много обичаш да се търгуваш, ама ако нямаш от другата страна резултат, колко ще изкараш като търговец? Абсолютно, да. Ето, 5 месеца, 3 месеца, колко време оцеля с фитнеса? С фитнеса 5 месеца. 5 месеца. Uh -huh. А първия месец генерали нещо? Първия месец реално залите бяха затворени. Тоест, ти отвори бизнес тогава, когато всички други бяха затворили. Това беше част от бизнес плана. <laughs> Добре, <laughs> разкажи ми <ви> повече. <laughs> Идеята беше, че тогава а... Все пак бях тренирал вече пръвно 7-8 години по зале. Познах страшно много хора, които бяха безни, че няма къде да тренират. Представи си, че събудиш една сутрин и няма Amazon, няма Ebay, няма AliExpress, няма, няма интернет да, да го направя по-просто. Да, и хващаш макарата и почваш да прекарваш. Нали? Да. И точно, това това, се точно това да правих и аз. Да. Взех залата точно когато всички други зали бяха затворени. Взех помещението под наем. Облепих го цялото с а, найлони, хартия и каквото имах друго. И се обарих на всички, които знаех, че тренират. Които някога съм знаел, че тренират. И всъщност първите месец-два, тогава реално изкарвах много лесно, много добри пари, без значение, че залата беше малка, че беше студена, защото климатика не работеше. Иначе, да. що работи климатика на затворената зала? И всъщност тогава изкарах най-много пари, докато залите бяха затворени. После, когато ги отвориха, печалбите паднаха и почнах да варя по 1500 лева. И си казах, аха, аз мислех, че тези хора ще останат, обаче те сега се върнаха по техните си залите. Няма ли са условията, които получават? Точно да. Аз а, мислили сме по въпроса, много често ме питат клиенти. На... Аз ще отворя сега, точно за фитнес да кажем, ще дам пример, защото в ще отворя един фитнес, той ще бъде малък, тук е квартален, <coughs> имам, имам наследствено малко помещение, там вълбоковите и, и аз ги питам добре, какво е конкурентно предимство там на то помещение? Как е банята? Е, банята е само една, то не се знае дали боля, че е 80 литра, дали ще стопля. Пък аз съм тренирал на времето в зала, в която беше част, тя си е още съществува, това е първата зала в Шумен. Уредите са заварявани от един приятел на ръка, на който вече децата му ходят на фитнес и даже завършиха и са в университет. Даже май университет завършиха децата му. Заваряване са на ръка. Залата е баскетболната зала Младост. Тук е в Шумен на... тя е втората зала спорта. Тавана съответно е, знаеш колко е висок баскетболният таван. Това няма никакъв шанс да бъде отоплено. И представи си, имаме една зала и ние заварени уреди олдскул на ръка. Всичко е направено Буквално е направено на ръка. Тук там има някой диск фабричен, но лостови лежанки, всичко е с електрожена. Рязано, меряно с... Да. И това нещо е направено преди 100 години, не знам, може 70 да са, може да са и 50 сега. Някой веднага ще каже, не е бил 100, щом още е жив, нали? още се тренира в залата човека. И залата няма баня, залата е мъжка, защото има само един вид на обща. Тоест някак в жените е много трудна работа да вляза в този фитнес. А, аз съм тренирал с земни ръкавици в тази зала, на времето много спортувах, тъй като ако не са с земни ръкавици, когато е минус 10 навънка, да, залепват ръката, много е неприятно. И в залата отоплението беше една газова печка. С газова сина бутилка, от тези големите, за да по-рядко се зарежда, с три плочки обема на залата, само защото тавана е 10 метра, а не 2,40-2,50, обема на залата е, ако тя е била 50 квадрата, е като си едно 200 квадрата, на всичкото отгоре, отвънка с стъкла и отвътре към залата, към баскетболното игрище, пак с стъкла. Няма шанс да се качи, ако навънка температурата е била минус 10, вътре е било 2. Навънка като стане 10, вътре пак е 2. Докато се стопли там няколко месеца, докато стане лято, Лятото пък е обратното. Има климатика, но той климатика е никакъв шанс. Няма да отива нагоре топлото там, какво Много е трудно. И, и, да кажем такъв тип зала, тя няма никакъв шанс. Ти не можеш да я направиш цената повече от, да кажем, 30 лева на месец, 40. Така беше и с моята зала. Да, защото <laughs> и ако случайно тя ма привлече, защото са затворени всички останали. Аз като клиент, ако съм свикнал, след като са... След като тренировка да мина през банята и да се облека официални дрехи, аз трябва да наруша целият комфорт. Не мога да отида на фитнес и след фитнес да имам среща с някой за работа. Защото трябва да отида до вкъщи, а са къпе, тя няма баня. Не мога да отида така облечен до там, т.е. трябва да отида с Ансунга директно, тъй като ако отида така облечен, какво ще правя после с този костюм? Трябва да го мъкна на ръка, пак не върви. И в един момент тая зала и е да ме привлече като клиент, тя в момента, в който се появи някой, който да ми... Не мога да изпия едно кафе, то няма бар, не знам твоята, имаш е ли бар? Имаше да. Той на Николай имаше барама, той не може да го зареди като хората, защото в търговище, тая малката зала, съответно по-бедните клиенти, ари във Варна, там по-хората имат пари. А хората, където, въпреки че Варна е доста зле економически, и само теоретично имат пари, всъщност има къде да изхарчиш парите, но няма къде да ги вземаш. Не знам, забелязал ли ти живееш във Варна в момента? Ами, аз точно съм бил в този бранш, където що горе се изкарват. Ти а... си бил сервитор. Да. Обаче се търговец. Да. Защото не си сервитор, сервитор, дето не си изнаел минута. Аз съм сигурен, че да ми говориш така 2000 на седмица, най-вероятно си изнаел какво да правиш. Да, да. Добре. т.е. залата, както и да го сметнем, да се върна на темата, както и да го сметнем, ако бизнеса е малък, той е обречен на фалит още при самото създаване. В повечето случаи е така се случва. Точно така. Всъщност, когато вече виждах на къде отиват нещата, тогава ми хрумна гениалната идея да звънна на собствениците на фитнес зали, в които аз съм тренирал преди време. Исната е, че аз бях тренирал точно в такива по-малки квартални залички и затова този модел ми беше влязъл в главата. И аз мислех, че тъй като те го правят дълги години, най-вероятно е печелившо. Исната е, че тогава, след като приключих с залата, тогава почнах да чета книги за бизнес. Нямах никаква представа за какво става въпрос, просто си казах, окей, имам топките да го направя, кое е най-лошото, което може да стане, да фалирам, фалирал ли съм вече, да, фалирал съм, справих ли се, справих се, окей, мога ли да го повторя, мога, нека да видим какво ще стане. Не беше особено обмислено решение. <laughs> Това беше мисловният процес между идеята <laughs> и взимането на решение, да. Тоест, ти се обадил на всички собственици на фитнес който се познавал и се преценил, че нещата са окей. По-скоро обратното. Аз ми звънах, когато вече бях започнал с залата и всички ми казаха О, не. <съща> Трябваше да ми се обаеш по-рано. И ми изредиха също нещо, с което аз вече се сблъсквах всеки ден. Работа 12 часа, за нищо пари, голяма заетост, бумащина, трепериш за проверки. Не, защото все пак. Да. Минала всичко дина да е... и няма как да няма Букуц. Точно да. Общо заето, след като вече бях влязал в нещата, тогава разбрах, че вече с потвърждение от доста хора, че всъщност, не, не. Аз. аз те всички мислеха да приключват с бизнеса си, тогава, когато аз всъщност съм започнал. И от цялата работа печелюща се оказа точно първоначалната идея. Не за бизнеса, а за това да купя уреди на изгодна цена. И просто да направя един вид спекулация. И се оказа, че търгот търгот си изкарват повече пари от бизнесмените. Така се оказа тогава. То винаги е бил така. Добре, а, в тая връзка не мога да не те попитам. Ти се фалирал 2021-ва. Или 2020. И 20- и 21-ва. 20 20-21-ва. <сък> Добре. После известно време се съвърнал към сервиторството. Да. И след това си решил да станеш търговец. Точно така. Като ти беше търговец за друга компания и после реши, че искаш да си търговец при нас. Точно така. Добре. Не мога да не те попитам, ти при нас за да станеш търговец един търговец, трябва да е карал обученията. Ти с кой е курс започна? Да с финансова грамотност. Какво ти е мнението за курса по финансова грамотност? Курса, още в първоначалния си вариант, който беше той Ангел също го е казвал, който беше горе долу лачката от кревата. Беше уникален. А, общо взето неща, които иначе трябва да прочетеш в 10 книги, не че ги няма. В смисъл, тя тази информация някъде се съществува. Обаче, вече ми беше писнало малко а, да се злобявам сам пъзела постоянно. И всъщност курса ми беше препоръчан от друг негов доволен клиент. Ръководителя ми, Кирил Загоров. Yeah. И той ми каза така, ако изкараш този курс, заедно с книгите, които са препоръчани в него, изчетеш ги, тръгвайки по улицата, ти ще разбираш повече за финанси от 90% от хората. И с това ма грабна. Всъщност толкова едно изречение ми трябваше, за да направя продажбата. Аз веднага взех курса и още след първата лекция му давах обратна връзка, това е уникално. Знаеш какво правим на първа лекция? Тая сметка за мечтания живот. Ти пресметна какво ти трябва. Да. И да. Е, това ти хареса. Абсолютно. Да много хубаво човек да знае какво му трябва, между другото. Всъщност това дава много ясна посока къде да не ходиш. Ако се ако бях останал в ресторанта, е ясно, че тия цели не мога да ги постигна. Yeah. Ако бях захванал друга зала, е ясно, че тия цели не мога да ги постигна. Просто е ясно. Исната е, че скоро си говорихме, майка ми беше в болница известно време, и си говорихме, защо няма лекари в болницата с а, постечение на обстоятелствата. Предния един хорихме да гледаме при да я приемат. Аз знаех, че ще я приемат вече. Стана дума, тук една сграда хорихме да гледаме, да я вземем за студио. С студията между другото е абсолютно същото. Ако вземеш малко студио с една камерка и правиш един малък YouTube канал, шанса за да изкараш пари е 0-0-1. Точно като с малките фитнес зали. И като с всичко малко, малкия квартален магазин, малкия зеленчуков магазин, защото няма мащаб. На той и Христо Дамянов това каза, ние печелим от мащаба. Фирмата, аз тръка как се взема 90% от себестоеността на имота, го питах какъв е тръка, защото на мен, приедно ако тръгна на ще ми дадат 50% от това, което го оценява банката. Другото ще кажат самоучастие. Или в най-добрия случай 60-70. Трика е мащаба. Ако имаш компания с 50 милиона имоти, 50 милиона в имоти, много лесно ти дават даже не 80, 100% от имота, защото ти имаш голяма компания и вече знаеш, че си сигурен. Кредитния индекс е висок. Така де, Та, това си говорехме с една професорка, която е лекар в Белгия, която каза, че много няма да е тук лекар, просто защото там е дават 20 000 евро. Пък тук ще ли да я дават с нейния стаж, с там нейните умения, ще ли да я дават максимум 2500 лева. И тя каза, много обичам България. Живея там и това го давам под найем, което го бях правила за клиника. Го строих, там купила го за клиника по-скоро. Защото един лекар в България, като завърши, започва в спешно, в отделение, някакво такова като работа, за 1200-300 лева. Да, така. Не може, вика, един лекар да получава, това, това са нейните думи, на да получава повече, отколкото получава един човек, който работи като сервитер, да речем. И точно оттам идва проблема. Един млад човек, едно младо момиче, примерно сега на 18 години, ако тя малко се позамисли, обаче не е наясна, няма, няма финансова грамотност, просто се позамисли, ще каже аз защо да хора да уча 6-7 години медицина и да специализирам, за да вземам 1300 лева, ако мога да отида от среща на кварталното барче или пък на центъра и там да почна да вземам 2-3000 лева с бакшиш те ще й дават да кажем колкото би като лекар и отделно всеки ден ще се прибира с 100 лева в джоба. Или с 200 лева, зависи от заведението, има ресторанти, или 200 лева, не ги харесват сервиторите. Просто не си дава сметката, че там, ако сега е на 18, като стане на 35, шефа ще й каже, отиде в кухнята да ми и да белиш краставиците, защото има по-млади и по-хубави, които просто клиентите идват да тук е, е по-приятно, като са по-младите и по-хубавите. Съжалявам, че е такъв живота, ама е така. Всички остаряваме. И ако някой си мисли, че няма да остаряе, е в голяма грешка. И колкото и е добре да ти върви тази част от живота с финансите, като си на 30, аз дали ще съм толкова интересен, като воряш на предаване, като стана на 65 години. Много малко вероятно. Сега има някакви много известни. Скоро един приятел ка Слави Трифонов напоследък не се вижда. Ами Слави Трифонов, той беше много голяма работа и винаги е бил и сега е. Просто никой няма интерес да го гледа, защото вече някак си се е изчерпал като човек. Може да е много добър човек и в момента просто едва ли има потенциала вече от тук нататък той да, да, да се адаптира, да прави такива предавания, да прави такива концерти. Имаме си жизнен цикъл и той се свършва. И ако сега вземаш много пари, защото си млад сервитор на 35 години, дали ще държат, аз скоро по-миналото лято очидах случайно на едно заведение в Константиния Елена, като бях дете най-добрия сервитор и викач едновременно беше и сервитор и викач, зависка къде го сложат, В сълнча бряк имам приятел, който имаше заведение тогава. Като бяхме деца, хорехме там лятото. И случайно го срещнах преди две години на Константиния Елена пак сервитор. Само че той човек тогава да е бил на 30, аз съм бил на 15. Той сега вече е някъде 45-50 а аз съм на 35 да кажем, 33 да съм бил тогава вече, към 50 отива. И викам, здрасти, откога не сме се виждали, но щастлив го виждам, а, аз съм щастлив. За, на сватба сме тогава, да И той казва, здравей, и викам как си, добре съм, викам как върви работата, и ми, добре върви. И пощахме да си говорим на как му протича живота, и той каза, нали? Да не съм особено доволен, налага се да работя. Тук, там постоянно ма местят, тук е сезонно, зимата хора на Пампорово, там е сезонно, не мога вика да се намеря подходяща жена. Нали? Точно е тези неща, които ги говорим в курса по финанси, които хората не ги връзват. Същото се случва и с механиците по кораби. Ти, може би познаваш такива колеги, които хорят по кораби, те изкарват много пари и винаги имат финансови проблеми. Или изкарват много пари, тук някой ги харчи картата в жената и заминават. И това е така. И и е хубаво човек да ги осъзнае рано нещата. Аз също късно осъзнах, че съм в грешния бизнес. Много години изкарвах пари. И добре, че пак не е късно, защото можеш да ги осъзнае тези неща след 5-6 години, когато вече адаптацията ми е по-малка, пък конкуренцията е още по-голяма. Какво правим тогава? Няма как да си винаги супер на, на високо ниво, особено ако вече минеш една възраст. Едва ли сега, ако тръгна да уча е испански, ще го науча, както ако бях на 20. по е. Добре, и, и курса? Да се върнем обратно да, за тези неща. Да. Всъщност, много лесно го купих с това изречение, че след като го прегледам, заедно с а, книгите, които са препоръчени в него, ще разбирам повече от 90% от хората за финанси. И всъщност това се оказа точно така, само че по по-различен начин от, от начина, по който аз си го представях. Да. Аз представях, че имам някакви уникални знания, дето никой друг ги няма. В нали? смисъл, че е нещо супер такова... Mm, което е крито до сега, нали, което само в този курс ще го има. А всъщност това бяха знания, които след като минах курса разбрах, че трябва да ги има в училище и трябва да ги знае всяко 15 годишно дете. Но просто хората не ги знаят. Системата е такава. Системата е такава. Хората не ги знаят и всъщност а, това, което едно 15 годишно дете може да освои, а няма никой възрастен, или няма 90% от хората, прави така, че те да живеят живот, който не винаги ги удовлетворява. Добре. Тоест, курса по финанси кара първо. Да. После С... Как реши да запишеш търговския курс? Кога го записа него? Търговския курс го записах а... октомври, нещо такова. Може би ти караш планово. първия наш курс. Точно така. На е. да. да. Точно да. така като след финансова грамотност всъщност нямах нужда от убеждаване. В смисъл не са ми го предлагали, нали, Ангел не ми го е предлагал. Аз просто знаех, че го има и беше ясно, че се запиша. Нали, ако ти си бил много доволен от определен сервитор, най-вероятно пак сядаш на неговата маса. Да, даже съм питал къде е вашата маса, за да седна там. Точно така. Е, теб ти се е случило, нали? На мен ме е познат само, че от другата страна да. на барикадата. И всъщност като разбрах, че има изобщо някакъв нов курс, веднага се записах. Записах се на курса по търговски умения. След това разбрах, че има курси по инвестиране в имоти. И още заето питах къде да платя. Добре, защо? Аз знам, че си го купил. Днеска по-рано ми каза. Как, как реши да купиш курс за покупка инвестиране в недвижими имоти, при положение, че ти в момента няма да инвестираш? Първо, това не е точно така. Че няма да инвестирам. Ти май а... имаш имот вече. А, не. Имам инвестиции в имот. Добре. Те са под форма на акции. Не са под да. форма на имот. Но. За, може би, 90% от клиентите ми имотите са интересна тема. И аз виждам много позитиви от това да им бъда полезен в тая посока. Да имам някакво ниво на компетентност. Да. И лятото започнах с книги, които са ми препоръчени от uh, Кирил Загоров и от Ангел. Които според тях са най-добрите в света на тая тема. Той ясно съм... Колко ще дадаха на земотите? Uh, ти ми даря интелигентния инвеститор. Да. Да. Да учиш английски. На английски. Да. <laughs> на английски. Още не съм я почнал. Заради не английски, а не, не за, за друго. Заради английски. Ти каза, да искам да уча английски, как да ти дам книга на българска. <laughs> да, да, да. Така, така е. най-лесно се учи. И? и след книгите вече... Беше време и за курса. Прегледах програмата. Тя още взето е доста обстояна. И самото изчитане на програмата отнема някакво сериозно време. Не може просто така да я прелистиш. <сък> и маграва на веднага. Но то, още дето, щом веднъж се остана доволен И вече то просто нямаше нужда да ми бъде продавано по някакъв начин. Добре, в тая връзка аз не мога да не те попитам. Ти как реши да зарежеш 6-7-8 хиляди лева за плата с бъхшище там 7-8 хиляди лева на месец, за да станеш търговец при нас? нямаш заплата тук фиксирана. Квото изкараш, това е, доколкото знам, миналия месец резултата ти е под 8000 лева. <сълт> в пъти. пъти под 8 000 000 000. В пъти е под 8000 Трябва да бъдем честни, <сълт> защото сега някой... Да не си помисли някой, че в този подкаст идват някакви хора, които са научени предварително да изложат и да подведат някой друг. Всички хора са честни, които идват и всички хора са тук, защото са честни. Ако някой иска да прави мошенги, не е за нас просто. Така работим. Аз съм отказал не един, да ми е сигурно вече 10 подкаста на други хора, които имам съмнително мнение за тях. Не съм много сигурен дали могат да седнат на стола и да кажат нещо реално. И за мен е много важно да идват само честни, успели хора, които имат наистина мотивацията и желанието. И тая рубика сега с Ангел Тодоров, аз тъй като ние делегираме канала, пак е екипа на Бог. Виждам, че нещо е няма напоследък. Провалили са? Отказали са от търговията? Не. Работиш ли още? Не е това причината. Не е това причината. За... Ама, ама работиш ли още? Да, да, работя си. Търговец. Работя си. Да не си помислят хората, че който работи, успява, просто са провалил и та няма. Не, не, е, не. Всъщност, ако се проваляш, са провалява проваля в ефир. <сък> в смисъл, това е. 6 месеца съм там. Ако Шест не се получи, там. хората ще знаят точно какво се е случило. Би ме споделил, тъй като все още си активен търговец и продължаваш да работиш по график, какво се случи с който работи успява? С който работи успява, имаше известни смущения, а след като се случи трансфера на ангел от, от една компания в друга. Да, той изцяло обърна погледа си към Бог. Точно така да. За което съм много със риск да прозвучи по друг начин. Изцяло обърна погледа си към Бог. То между другото е много интересно името на компанията. Само, че Бог съ скъ. Да не се помислят нещо хората. Ние не сме богове. Ние сме бог. Кибернетика. И така се базикаме с а, колегите с драматичен глас. Вече работим за Бог. Време беше. Време беше. Леле. А, да, всъщност нали, тогава имах някакви смущения, т.е. не знаех какви ще бъдат новите условия. И съответно, когато нямах цялата информация, нямаше как да взема решение. Като няма как да вземеш решение, като не си взел решение, не си особено продуктивен. Отделно идваха и празници. И Христо се почива по празниците. И Христо ли? Си почива по празниците. О, супер разочароващо. И? Да, за Колко мен, време почива? От малък не се беше случило, ми близо две седмици почти. О, как си задържал? Да. какво прави? Не мога да кажа, че нищо не съм правил. Но... Как, как ти се отрази от 15 часа работа на ден на 0? Ужасно се отрази. Тотално губиш фокус. Свикнал си, че като искаш да работиш, то е нещо, което се случва от само себе си. Ама не е така. Всъщност просто си по инерция. Да, си набрал инерция. И в един момент. фокусът, работата са навици. Да. Така е. Това, което се случва, е, че просто загубих инерция. Yeah. И сега пак така. Лека полека набирам скорост. Но това беше основното, което се случва, с който работи успява. И беше в отпуска. Бях в отпуска, да кажем, да. Да. Сега чакай да запиша. Христо. Така. Нула за две седмици. Търгата да. е 5000. Да. Нула, така? Да, да. Добре. Е? <laughs> И въпреки всичко, миналия месец завърши ли на нула? На нула? Тоест като... Печалва от търговията, въпреки двете седмици. Не, не, не. ли да изкараш някаква сума различна от трицифрена. Различна от трицифрена, да. По Тоест, четири цифра на тия. Четири цифра Е, значи, не е грандиозно. Пак е по-зле от зеледиорството, но пак е по-добре от да. тръсталия. Да. Да, да, вече добли... Двете седмици. Да, вече се доближавам с месец работа като търговец до една седмица работа като сервитьор. За да подкрепите Христо в неговото начинание, който работи, успява. Можете да последвате канала на Ангел Тодоров, който виждате изписан на екрана. Ако желаете да се включите, по този начин също го подкрепяте като търговец, в някои от курсовите, просто му пишете. Тук пишем личният му номер, на който можете да пишете по Viber, да проверете безплатна среща за финансова грамотност, курс по търговски умения, курс по покупка и инвестиране в недвижими имоти, курс по менеджмент, курс по бизнес планиране и не знам още колко курса, тъй е като вече станаха доста, а някои от тях са, те първа ги обявяваме. Да. В тази връзка може да го подкрепите, за да помогнете неговия 4-цифрен доход по-бързо да стане 5-цифрен. А най-вече ще подкрепите и себе си. Смятам, че повечето хора остават доволни статистически. Най-малкото, ако сте недоволни, ще пишете на Христо, че сте недоволни и той ще ви върне парите. Да, абсолютно. Компанията. Да. Не мога да пропусна да попитам все пак, какъв ти беше последният резултат, когато работеше ефективно. Тъй като ти се търговят за Бокот съвсем скоро. Да, да. Колко месеца са? Още няма три. Няма три, ти още не си изкарал целият търговски курс. Точно така. Тоест ти си в процес на обучение, на изграждане на навици, на изграждане на цикъл на покупка на продажба, учиш скриптовите, те първа авторитет изграждаш, имаш клиенти, които са на... Те озряват след няколко месеца. Тоест ти си някъде там. Да. Даже имаш и проблеми с някои клиенти по кредит. <laughs> така и ние имаме проблеми. Имах известни. Имаме проблеми, така. <laughs> а, има клиенти, които не им харесва да им звъним. Това е положението. Но ние ще им се обаждаме, защото сме, докато ни не кажат, че не искат. А, и в тая връзка, след всичките неща, които казвам, ти реално имаш няколко месеца стаж. Да, да. А, каква ти е... а няма да те питам какъв ти е конкретния резултат, не си должен да споделяш, но каква ти е прогнозата? Мислиш ли, че ще достигнеш в тези 6 месеца наистина до 5000 лева на месец? Истината е, че мога да ги достигна и за един. Можеш ли? Да. Ако успя волево да се натисна достатъчно. Чувството математически, сметката е много проста. Истината е, че ако си натисна задника достатъчно, то това не е необходим 6 месечен период. И, и, и по-малко не е необходим. И 3 месеца не са необходими. Трябва един месец, в който наистина да си изпълнявам таргетите на 100%. И със сигурен ще вземеш 5000 лева често. Така смятам. Така Добре. смятам аз. Аз не мога да кажа. Да. Добре. Чисто математически нещата са получават. Следим рубриката. Добре, следващият ми въпрос е. Защо се отказа от 8000 лева заплата, за да станеш търговец? Причините са няколко. Едната от които е, поне в моите очи, липсата на каквото и да било кариерно развитие. Той е бранш. Даже по-скоро от жизненият цикъл там върви на обратно. Най-вероятно сервитьор на 50 години зама по-малко от сервитьор на 25. Точно така и всъщност развитието в а, тая посока от гледна точка на длъжност е да станеш управител. Това е единственото, което може да станеш след сервитьор. В а, развитието си и там това не е при мен не е единичен случай. То е характерно за бранша, че управителя а, взима, да кажем, колкото най-лошия сервитор. А най-добрия сервитор взима 2 три пъти колкото управителя. Да, от позицията не зависи заплатата ти. Всъщност тя зависи, но ти не аж бъкшеш. Това е такъв субективен фактор, който се зависи от човека и някои хора, прямо като мен, са успели да си го използват в изцяло своя полза. И всъщност аз много повече съм изкарвал не от заплата, а от бъкшише. На, ми, на всички ми е ясно, че този бизнес, гръбнака на финансите в този бизнес е от... Точно така. Какво дава клиента допълнително за доброто обслужване? Точно така. Да. Това е обучение, което се струва някой ден да подготвя за хората, които все пак искат да си бъдат сервитори. Мога да им дигна, убеден съм, печалбата с 50% за... От бизнеса. Да. Не, не от бизнеса. 50% мога да дигна това, което изкарва един сервитьор, ако следва няколко прости съвета. Да, да, т.е. печалбата имаш предвид това, което взема сервитора. Да, да. Вчера беше на гости Владеников и говорихме точно за... точно такъв пример дадах за обслужващия персонал по заведенията, тъй като говорихме за търговията с него, че много често сервитора не знае менюто. Не знае какво предлага. Да ти го питаш, имате ли арабика и той ти отговаря какво е арабика. Тоест, приключваме. Или аз не пия кафе. Ти питаш за кафе арабика и той казва, аз не пия кафе. Или го питаш за бяло вино и той не знае нито едно бяло вино и казва, изберете се. В тази ситуация, само ако научи менюто, той ще получава повече. Факт. Само да знае какво предлага. Аз не знам едно заведение колко артикула има. Няколко стотин са, но. Те повече са стандартни. Минерална вода, фанта, кола. Именно да. Капи, то. Ти, да, да, да не знаеш, примерно, че имате 20 вида капи, кои са. Те е малко странно, то Точно така. Да знаеш, че няма капи куша, примерно, никога в заведението. И хората да питат, да, да, да не знаеш да им кажеш, извинете, но няма капи куша, но пък искате ли праскова? Да. Какво толкова. Да. Бе, това е интересно. Може да направим специално предаване какви са основните грешки на обслужващия персонал на сервиторите. Това ще бъде със сигурност много полезно, тъй като съм сигурен, че има много хора в България, които работят в тази сфера. С... Отличен опит го знам и въобще не са наясно с това, което правят. Никой не ги е обучил, те са там временно. Някой ме е казал, тая година се налага да си плащаш квартирата студентската, докато учиш. Само за една година си в този бранш. Няма смисъл да се напълваш. За какво да учиш? Да. И те не осъзнават, че буквално стоят 8 часа, 12 часа там, стоят си времето на работа и пропускат голяма част от парите, които могат да вземат, само защото не им са работи, само защото не са положили усилия да направят така, че клиента да е доволен. Много често попадам на хора по заведенията. Между другото, това ще изчезне до 5 години. С тези рейтинги в интернет, тези негативните рейтинги, които може да се оставят при лошото обслужване, аз съм сигурен, че управителите и собствениците на заведения ще започнат да обучават адекватно персонала преди да ги пуснат с таблата. Защото ти сега знаеш, че този клиент ще се тръгне и до там. Нямаш загуба. Ед, ед, еднократно е, че губиш клиента, което не е никак малко по принцип. Никак но, не е малко. Но повечето заведения не са ни им показа един клиент. Особено туристическите, по курортите. Как им пука, че са се ни картофи, примерно. Да. Еми, той то се е тук за една седмица. Не се сещат, че то се е тук за една седмица, ама до година ще дойде тук за една седмица и няма да влезе. Тоест не го гледат дългосрочно това нещо. И когато има такъв рейтинг, който е в момента ти виждаш там, Тръспилот, Google рейтинг и така нататък, се по-често са ползва, аз съм сигурен, че до 5-10 години ще се плаща адекватно на сервиторите като заплата от една страна, от друга страна собствените заведения 100% ще търсят или научен кадър, или ще го обучат и даже ще го изпитват преди да го пуснат с тази табла. Защото знаят, че много бързо може да, свър... да, да смъкна рейтинга на заведението. Това в момента не се гледа в България, в чужбина го има. А, скоро говорих с един приятел в Америка, който ми споделя неща, които аз не съм очаквал, че ще се случат. А, в момента там не знам точно в кой град е ходил, от тия по-големите, тъй като той живее в малко град, малко градче е до Тексас. Каза, че всичко е с електронни каси навсякъде. Казва, въобще няма, вика, никакъв обслужващ персонал, вика, в целия град. Влизам, излизам, на излизане, вика, просто ми стагам се турбичката, маркирам се нещата, так, так и се заминавам, плащам с телефона или с дебитна карта, или даже има и кеш, вариант с кеш да се пъти. Казва, това, вика, много бързо ще отиде на, на, запад. На, нашия запад, говоря, защото те, за тях ние не сме на запад. От да. оттам идва. И, и това ще се случи с обслужващия персонал. Сега някой може да не го вярва, обаче аз съм сигурен, че тези заведения ще изчезнат точно както изчезват малките фитнес зали. Доста бързо. Да. Фитнес залите ти знаеш. Във Варна бяха страшно много преди 7-8 години. В момента са само големите зали. И те и големите кретат. Да. Заради тока, заради... Ето ти сам ми каза, че си фитнес маняк. Човек, който цял живот е спортувал. И сам ми каза днес, че тренираш с тия рехскащи. Така е. Може би искаш да ходиш в зала, а може би си осъзнал, че тоя час и половина е безмислен на този етап. На този етап ми е безмислен. Просто в целите ми няма записано да бъда в а, форма за фотосесия. Имам съвсем други и съответно става излишно да отделям по час и половина или два на тренировки в зала. Дори за мен, който съм тренирал 10 години в зале. Просто на такъв етап. Съм, че в момента не ми е най-важно това. И всъщност, когато, когато за първи път почнаха да затварят покрай короната, супер много хора се оборудваха в къщи. Супер много хора. Много гаражи заприличаха на фитнес зале, много домове... Да, по куше, ми е офис е твоя. фитнес. <laughs> по ми офис е фитнес. В момента имам халки, имам TRX, Дъмбеле, стойки за лицеви опори, крив лост, още дъмбеле, още дъмбеле, ластици. Имам най-малко 15 ластика. До 60 кг ластики имам, които пък ги ползвам за набиране и скоро ще се сложа и лот за набиране на тавана. Само такова нямам вкъщи, точно защото имам пътека за бягане вкъщи. За кого говорим? И това е така, защото и мен ма спънаха. Ако трябва да се призная, а имам фолм ролер и... и сега виждам там и стилки. Спънаха ма, защото цял живот бях тренирал и когато стана това нещо, изгубих навика и сега мога да го върна, не е трудно, за един-два месеца ще го изградя обратно, обаче почнах да си давам сметка, че не е много полезно да стоя в тая зала, към гледна точка на бактерии, вируси, прах. Едното е това, второ не е много ефективно, тъй като самото отиване и връщане, да кажем в нашия град имам само половин час път до там и обратно, 15 на там, 15 на там, два пъти при обличане, банята е задължителна, дали ще тренирам в или там, няма значение, но имам един час по-малко, ако тренирам вкъщи. Тоест, спестявам един час. От път и от приобличане. Което вкъщи ще го направя така. Ставам, обличам се, тренирам банята и се обличам за работа. А иначе ще трябва да отида до залата, там хоря с други дрехи, после да се върна с други дрехи, банята там, нали, малко сакови напред, назад, подготовки. А в големите градове сигурно той един час е повече. Ти смятал ли си колко е при теб? Около 2 часа с а, пътя макар че залата ми е на 10 на минутки. Те 10 в едната и 10 в посока, заедно с паркирането, да го кажем, че става половин час. О, варна с паркирането, може и да паркираш повече, отколкото пътуваш. Много е вероятно. Да. Много е вероятно. 3-40 минути и ако тренираш 20-25 дни в места, не знам ти колко тренировки правиш. О, доста по-малко. Аз никога не съм тренирал по толкова. Тренирал съм, но когато не знаех какво правя. Когато знаех какво правя, ми бяха достатъчни 3 тренировки на седмица, максимум 4. Тоест ти в момента тренираш четири пъти в седмицата, да. за да поддържаш. Да. Това е много... Толкова. Скромно е. А като време колко тренираш? Като време? Да. 20 минути. В момента тренираш 20 минути? Да. А добре, защо не, не правиш вкъщи 40 минути? Тъй като аз тренирам половин час. Да. Някак си, айде 10 минути имам стречинг накрая. Загрявка не правя, защото тренирам със собствено тегло и съм решил, че... Ник Ценков ми е приятел и... Той сега ще бъде утре там. Мовмент Акареми. -e той е наш партньор за афилиейт. Не знам да ли знаеш. Да. Yeah. Той ще бъде там. Да, та... От него знам, че няма смисъл да тренирам по един час вкъщи. И най-вече научих, че няма смисъл да да правя загрявка, ако тренирам лицеви опори и, и такива неща. Аз преди винаги съм загрявал. Някакъв митя явно. Лицеви опори са загрявка. Ами, за, да загрееш за лицеви опори, да загрееш за клекови със собственото тегло. Аз винаги съм загрявал, защото винаги са ми казвали, че като загрея, риска от контузия е много малък. Обаче той ми каза, добре, ти сега ако кликнеш, мислиш, че ще се контузиш. Не би трябвало, нали? Ако кликна да се контузия. Аз не слагам лост 100 кг на гърба си. И затова спрях да загрявам и си съкратих малко тренировките. Не, сега вкъщи по-скоро разтягам след тренировката. Да. Тоест почваш директно, после разтягаш. Да. Е, те са имат още си, че да се контузиш. Не само това, ако тренираш, както каза, с 100 кг. штанга, или с 200 кг. штанга, или 250 кг. штанга. Е, тогава ващанга, трябва. Е, тогава 15 минути ми е само специфичната загрявка, примерно за тягата. Да. Докато вработя работя до, до тези килограми. Обаче, вкъщи, за лицеви опори, за клекове, такива неща. Ти представяш се, ако толкова зле бяхме устроени физиологично, че всеки път, когато се наложи да се затичаш без да се загрял или да, да подгони животно и тя се хвърлиш на някое дърво без да се загрял и да се контузваш от напана. Да. Между другото, имам един приятел, който куца 3 месеца, който тренира редовно заради това, че тръгнал рязко да бяга след сетя да го спаси там. Тръгнал mm. да изда на пътя. <laughs> така че може, обаче аз го отдавам на това, че той има много мощна мускулатура от години тренера, и може би не да съм много рязко се е Може би има вероятност да се случи разтегляне, но е много малка. Това е като да се на да получиш дискова херния. Това не е възможно, ако се навеждаш празен да получиш. Възможно е, ако вече имаш дискова херния, да прищипиш нещо. Точно така. И много хора казват, ей, наведах се да взема или какво си, бутилката, там, бутилката с олиото, и останах така. Да, ама ти преди да се прищипиш, най-вероятно си имал дискова херня, защото едва ли ти се е щупил гръбнака предавежда. да Да, <laughs> Аз така си го обяснявам. Това много често съм го чувал. С... Обикновено, като се разболявам, и винаги ако е кой изядах последно. Пък ти доста дълго време си го ял. е станало. Диабета не си го хванал от последната бомбона, ами от 10 години бомбоната. Да, да. Точно да. Така. Добре. Ами, аз мисля, че изчерпах ми темата, но все пак. Искам да питам, ако можеш да обобщиш какво е това, което виждаш като перспектива в търговията? Кое е това, което те накара да станеш търговец? Ето, добре платена работа си отказал да бъдеш механик на кораб. Да. Това е работа, която цял живот, може и на 60 години да я работиш, пак вземат много добри заплати. Дългосрочно, не знам дали се увеличават много, но със сигурност се увеличават. Там капитаните, шефовите вземат големи заплати. Спрял се да бъдеш сервитьор, доста перспективна. Окей, okay, фитнеса, ясно е там, калкулацията ни излеза, за но. Но защо реши, че търговец, като търговец, имаш по-добра перспектива? Чисто финансово или като цяло? Като цяло. Защото все пак най-важно е да си обичаш работата. Да. Ако на теб не ти харесва да правиш това, което правиш, Ако аз не обичах да снимам. Как ще снимам такива часове тук? То дори да ми плащат много пари, да кажем, че някой ми казва, ще плащам много пари. Самия факт, че на мен не ми харесва, аз между другото затова не станах лекар. Исках да уча информатика. Бях се запътил да уча второ више, вече като се завърших магистратурите. Много ми харесва специалността биоинформатика, обаче се зададах въпроса, като стана биоинформатик, какво ще работя. И отговора беше, че ще правя някакви неща, свързани с... Аз много обичам, запомням лесно неща по химия, по биология, лекарства, диагнози, такива неща, просто ми се отдават. И много го исках, обаче се отказах, защото на мен това не ми харесва. Тоест, лесно ми се случва, и да пиша програмен код също ми харесва и да измислям алгоритми ми харесва. И си мислех, че тази е специалност бях се засилил да я уча, но просто не е за мен. Не. Същото е ако тръгна да ставам лекар. Не ли, затова не съм тръгнал да уча в посока медицина. Не искам да гледам болни хора. И не мога да помагам на хората, ако те са болни, защото се чувствам зле, когато някой е болен. Имам такава менталност. И да. представи си да станеш е лекар заради парите. И да идват хората болни, на теб цял да ти гаднат, че всички са болни и че трябва да им помагаш, пък медицината лекува доста малка част от заболяванията. В повече случаи има диагноза и ти дават хапче и това е. Казват, ти си от това си болен, следващия. Ти си болен от това. Ти не можеш да ги лекуваш, защото не си Господ. Не знам, съгласен не с мен, но в повече случаи е само диагноза. Това е... На същото мнение съм, говорил съм си с медицинска сестра за това нещо. Тя смяташ също. Аз хорех скоро на уролог. Имам някакъв проблем. хорих на уролог. Уролога каза, ами вижте, топ, ние... и да бяхме видяли някакви проблеми, свързани с това, с бъбрец там и е, такива. И в повечето случаи в нашата професия, 80%, само ги диагностицираме и ако пък откажат, отиваш на хемодиализа и това е. И вариантът ти е евентуално да ти пресадят. Пак е това. Да. Казват ти, че това имаш, дават ти някакви хапчета за облегчаване на симптомите и чакаш. И, и, за това нещо, при нас не бих станал лекар. Хубава, много хубава работа, много полезна, много... Аз съм сигурен, че лекарите имат голяма перспектива. Дори някой, ако е избрал да бъде сервитор, вместо да бъде лекар, защото на пръв поглед лекаря взима 1200 лет, това не е вярно. Добрите лекари... И в България добрите лекари могат да изкарват много пари, ако е за парите, но повечето добри лекари са станали лекари за да помагат. Сигурен съм, че няма такъв, който цял ден гледа болни, за да вземе много пари. Няма логика. Да. Колкото и ден плащаха. Добре? Но, но, пък е факт, че много хора, които са лекари, искат да ги оценят и финансово и заминават в чужбина. Тая жена, която е професора, каза, че преподавала в момента на, на бъдещи медици в последен курс, каза, 48 човека от 50 вече имат договор в чужбина, когато са в последните лекции. В момента им преподавам. 48 от 50 са готови да заминат. Защото просто знаят, че тук условията, апаратурата, всичко е старо, всичко е лошо и не искат да стоят в България. Имат избор, хората са положили 7 години усилия. Напълно е нормално. Ти ако си отделил 7, 8, 10 години на нещо, имаш възможност някъде да бъдеш оценен с двоен, троен, петорен финансов резултат. Еми дайте ти по-рано ме сподели, че и ти вчера си окончателно си приключил работа с друга фирма, за която си извършвал търговска дейност. Не за друга, защото резултата не те удовлетворява. Така е най-вероятно е от резултата не знам ами не само и вече не смятам, че мога да бъда полезен там това е аз и... също не мисля, че мога да им бъда полезен на този етап Д добре тогава в тази ситуация може би виждаш полезност тук ето Влади Ников се е махнал от фармацевтичния бранш, да. където е вземал доста сериозна заплата да с много опити и той също каза, че иска да е търговец, тук, защото вижда смисъл. И на мен това много ми харесва, но пак аз не мога да пропусна да попитам. Нали? Да. Ти защо така ти Ти са, го решил? Ти са няколко неща. Ще ги изредя първо като заглавия. Едното е средата. Просто ми харесва средата. Хората, с които комуникирам, някои от които възприемам като ментори, някои от които възприемам като хора, с които заедно ще се развиваме, са точно хората, които на мен ми допадат типажа хора, който на мене ми допада. Работил съм и много други неща, в много други фирми съм провал също от различни MLM съм пробовал, Никъде не съм намирал среда, която да ми хареса. Намирал съм добри продукти, но хората не са ми допадали. Това е едното средата. Другото, аз леко го загаднах, са менторите. Възможността да се уча от хора, които вече са успешни в нещо. По принцип, достъпа до тия хора дълго време не съм го имал. Аз се търсех ментор 5 години преди да срещна Кирил Загоров. Е Киро Загоров в момента не е в Бог, доколкото знам. Не, той аз го възприемам като ментор като, като Твой цяло. Си ментор? Абсолютно, да. да. И всъщност 5 години търсих такъв човек, да. с който да мога да се поговоря, да се допитам с някой по-опитен от мен на най различни теми. Така си мисля, че имам някакви лидерски заложби. Това си е мое мнение. Винаги съм го вярвал. И бях уверен, че като сервитьор никога няма да ги развия. А тук, тук виждам възможност. Да да развие тия умения. Така правим структурата, ти го виждаш, че всеки има възможност да вземе колкото заслужава. Именно, да. И ако сега си супер креативен и аз имам само един курс, който подготвям и ти подготвиш три курса и създадеш търговски екип, може да се окаже, че ти след три месеца получаваш повече от мен. Аз нямам нищо против. Това е другото. И нещо. За разлика от други хора, които може би се чува да кажат, че няма, те са казвали, нямам нищо против, за мен наистина е много важно всеки клиент да успее. Защото един доволен, успял клиент, и един доволен успял колега, той ще остане вечно в компанията и ще дава стоеност. Да. Аз не виждам причина да не успеят всички. Тоест, знам, че никой, няма, няма как се случи така всички да успеят, но не виждам причина да им преча да успеят. Защото аз нищо не губя, ако ви успеете. Всички е теоретичният шанс да успеят и да си постигнат целите. Друго важно нещо е, че в сервиторството бях а, изчерпил това, което мога да освоя като умения със сигурност в началото, особено ако си както мен от... А... Аз даже не съм от малък град, ще да кажа от малък град, аз съм от село. И много е полезно да говориш с по 200-300 различни човека всеки ден. 7 дни в седмицата. За една седмица да говориш с 2000 души различни. Сикваш изключително бързо, езикът се очупва изключително бързо и в един момент Просто знаеш, че няма ситуация, в която да не можеш да се оправиш. Ядосан клиент. Няма проблем. Вече знам как става. А, косъм в чинията. Случва се. <съправили> няма проблем. Вече знам как става. Забравили сме в резервацията, няма проблем, сега ще оправим положението на всички тези ситуации. Да знаеш как да ги извъртиш така, че накрая клиента да остане по-доволен благодарение на факта, че нещо се е прецакал да го компенсираш по някакъв начин, да му отделиш повече внимание, да се заговориш с него. Всъщност дори бях се превърнал в сервитьора за управление на проблеми. Тоест, ако има клиенти, които, да кажем, предния, при предно посещение сме им забравили резервацията, да кажем, на техния рожден ден и те са чакали 20 минути пръвно да бъдат настанени, колкото и рядко да се случва, се случва. Нали? Хора сме, стават някакви грешки ми се и в различни заведения, и всъщност ако тези клиенти се върнат пак, аз знам, кой ще ги обслужва. Това винаги съм аз. Mm -hmm. <laughs> Защото просто правя така, че от посрещането през вратата, до настанянето на маста, през малко повече внимание, отколкото на останалите, просто има необходимост. До това да се заговоря с тях. Да обсъдим някакви съвсем нормални общи теми и в края на вечерта на обслужването, те да ме чувстват една идея приятел, а не просто сервитора. И всъщност тогава си слагах тихчето за себе си, мисловно. Тая маса я обслужих добре. Имах си лично правило, че ако не се заговоря с този клиент, ако просто му занеса всичко, взема му поръчката и всичко занеса на време и всичко е перфектно, обаче не сме се заговорили, си го приемах като личен провал. Трябваше с всяка маса, с всеки клиент, аз да разменя няколко общи приказки. Ако имам възможност да ги разсмея по някакъв начин или поне да ги усмихна, също е малка победа. Обаче върха на сладоледа винаги е било да водим някакъв разговор, който не е за непременно за храната, на, на ли, която си поръчват. Който не е непременно съвет, поръчай се и това. Това е чудесно. Имахте ли такава практика в ресторанта? Някой учеше ли това тия неща? Не. Това са неща, които сам съм се усвоил и които съм виждал от по-опитни колеги, когато още съм започвал. Има една много интересна история в а, влиянието на Робърт Челдини. Имам само предубеждаването, последната там, защото да. влиянието е в Ачката. Ага че един е искал да изследва точно сервиторите в ресторантите и е стартирал като той е психолог за хората, които не знаят. Искал е да изследва как а, фирмите обучават своите кадри и как всъщност а, те се отнасят с хората. И е станал помощник сервитор в ресторант, където сервитора, да кажем Христо, е така да го наречем, е бил а, очевидно най-добрият сервитор в ресторанта. И той се е залепил за него, за да го наблюдава и е установил, че докато другите имат фиксиран модел на работа и нали, следват някакви фирмени стандарти, сервитора Христо, да кажем, на всяка маса е коренно различен човек. И ако на масата има семейство с две малки деца, той почва някаква заигравка с децата. Нали, това са такива стандартни неща, дето в един момент просто идват отвътре. Но ти си знаеш, че като разсмееш детето, когато той е щастлив, родителя също е щастлив. Просто е престъпление да отидеш на маса с малки деца и да не се пошегуваш по някакъв начин. И да боснеш една кола там примерно. Ами да сложиш пред детето ракията, пред баща му сокчето и такива неща и просто да им гледаш реакцията. Аз съм го много пъти. Това, това са такива, за някои може да са малко по-такива крачмарски номера, но истината е, че работят много добре. А, аз не съм работил в такова заведение, където съм бил с хангала на ръката и с белите ръкавици. Там, където аз работих, това действаше безотказно. И всъщност аз не съм го правил само за бакшиша. Да почерпиш детето една ръка. Точно така. Работи много добре. И але, става смях. Веднъж разметили са заедно на масата. Там нещата са ясни. На следващата маса а, стои сам мъж, едър, нацепен, с брада, в етая поза. Значи там пак е Христо. Още един Христо. Там е втори Христо. Да. Да. <г gigs> да кажем. И виждайки го, приемам съвсем различен тон. Това описва и Чаодини в книгата. С него вече може да сме на братле, брат или както там се обърне към мене. Там съм преценил, че мога да си го позволя, защото той застава да кажем. Ей така и ми казва. братленце, се, да имаме? нещо, към няко месо, ама да не е мазно, че лято идва. И веднага възприемам този тон на разговор. На, на следващата маса, преминавайки, са двама господа, да кажем, в този вид. С риза, с костюм, понякога с въртовръзка, понякога с куфарче. И там е нормално аз веднага да превключа, както и сервитьора в а, книгата на Чалдине, на съвсем друг тон, който е вече по-дистанциран, по-официален, може да се обърна към тях на Господа, готов ли се с поръчката? Няма да бъде Братле, готов ли с поръчката? Да, ако става, батки. Точно така. На следващата маса, да кажем, голяма компания, която те първа поръчва, давайки ми поръчка, която аз по една, по една или друга причина знам, че не е окей okay за тях, че не е най-доброто, което могат да си поръчат. Аз не гледам да им го набутам, защото е по-скъпо, да речем, и това ще ми дигне оборота, там бакшиша и така нататък. Аз директно им казвам, честно, вижте това, м как да го кажа, поръчайте се нещо друго. Това или това са по-добър избор. Обикновено това нещо изгражда доверие не само в човека, на който си дал съвета, а в всички присъстващи на маста. От там нататък са склонни да ти дадат възможността да насочиш и тях, да избереш напитките, да им препоръчаш десерт. А всъщност всички тя неща вдигат сметката, вдигнали са сметката, се вдига и бакшиша. Ако сметката ти е 100 лева, стандартния бакшиш е 10%, ако някой не знае. Не винаги се оставя, но това е стандарта. Ако сметката е 100 лева, бакшишът ще бъде 10. Ако сметката е 200, логично е да бъде 20. Обаче ако хората са останали доволни, може да е 30, 40, 50, може да е 100. А може да ти оставят и освен бахшиша, ти вземаш и процент. Тоест оттам там вземаш пари, дори без бахшиш, пак ще имаш процент. Точно да, да е. кажем, че е някаква мега стъсната компания. Да. И сметката е 98 лева и 50 стотинки, те ти, ти оставят 100. И ти скажеш и само 1 лев. И обаче, ако си на процент. Така е. И другото е, че средно аритметично, да, има такива компании, но средно аритметично, като се справиш добре, да кажем това, че се стигнало средно 9% за месеца, а не 10%, не ти тежи особено. <laughs> Преживява се. И това е вече и магията на, на този тип сервичори, както той ги описва, нали, че с тя похвати на едно и също работно място от това, което имам като наблюдение. Имало колеги, от които изкарвам двойно повече. Тройно повече или от по-добрите, които са на ниво наистина, 50% повече. което се е сериозна разлика на едно и също работно място. Добре, не те ли се сърдят колегите? По-скоро не колегите, а клиентите, когато им даваш предложения какво да едат? Напротив, особено за дамите, и не само, но особено за дамите, по-скоро е облегчение за тях. Нали, с риск тук да засегна някой, по принцип за жените е трудно да взимат решения. И това е един подарък, който правя за тях, когато ги насоча им дам възможност по-лесно да изберат. А как по-точно започваш с обичатели и домати? С някакъв въпрос, уточняващ, за да знаеш все пак, ако тя не обича морски дарови и ти препоръчаш някаква салата с морски дарови, малко ще бъде. Да, да. Е, Или със... ако има алергия към орехи и някакъв десерт с орехи, малко ще. Със сигурност трябва да се вземе някаква обратна връзка от клиента. Най-малкото, ако е дошъл за морски дарове, ясно препоръчвам паста, не е много. Да, да, като виж, че някой иска да я е паржола и да. да му кажеш абе, да имаме много хубави запеканки с сирене. <кък> да. <кък> Малко да. ни вървиш. Първият въпрос е общ. А, да ви помогна ли с избора? Или нещо от труда? Той всеки път е различен. Там Това не е било е много, много добра тема а, с сервиторството и аз предлагам да я запишем цялата в един отделен подкаст. Защото е наистина много яка тема, пък виждам, че ти можеш да говориш между другото по тая тема два часа. Да, по, по тая мога. <laughs> по тая можеш, добре. Тоест, да. Ти си осъзнал още тогава, че си добър търговец. Просто си добър търговец. Той е Един сериозен търговец. по съм спрям, в тая е така. Да. И ти е харесал. Да. И си видял перспективата. Точно така. И си склонен да се отделиш. Оттук нататък е живота, за да можеш да бъдеш един добър търговец. Точно така. Това е много хубаво. Мислил ли си по въпроса, какво би правил, ако ти омръзна търговец? Може, може ли да, да ти омръзна тази професия? Как? Всичко може да му омръзне. Всичко може да му омръзне. Не го виждам в близко бъдеще, че ми омръзне. Кога, кога може да му омръзне? когато си стигнал, да кажем, 80% от потенциала си в нещо. Имам някакъв спомен, че и ти харесваш правилото на парето. Да. И това е момента, в който ти трябва да положиш огромни усилия, за да изцедиш последните 20% в дадена сфера. И там вече просто човек трябва да се вземе решение, дали пък не искам да развия нещо друго. Да кажем, аз смятам, че съм изцедил над 80% от моя генетичен потенциал от гледна точка на, на тяло, на фитнес. И за мен не беше окей okay, при положение, че с 20% от усилията от тук нататък мога да поддържам 80% от резултата, аз да дам 80% усилия, само за да изцеля последните 20% от него. То най-вероятно специално за фитнеса там освен да кажем, че успееш да го развиш, там ще е почти невъзможно в дългосрочен план да го държиш. Да го поддържаш, да, точно така. Е. Защото аз съм забелязал, че на човек не му трябва много, за да се чувства добре и да изглежда добре. Обаче, за да е перфектен, типа полон, дори и да има генетика, му трябва много. Точно. Тук вече говорим за сега може да хапваш нормална храна и да изглеждаш добре. Може да намалиш въглехидратите, като изключиш бокуците, както си направил със сладкото, и пак да изглеждаш добре. Обаче, за да изглеждаш перфектно, там даже няма да позволиш неща, които не съм сигурен дали са полезни за организма, за да държиш това, тая визия. Да. Не знаеш за какво става дума. Да, да. Падал си на много малко мазнини, правил си много интензивни тренировки и двете едновременно като се случат, като махнеш въглехидрата и правиш тежките тренировки и се налага да спазваш невероятен режим, в един момент ти се чувстваш поне аз, защото аз съм имал такъв период в живота си, който не съм бил в спортната форма, в която дори даже в която си в момента, може би аз, моята топ форма е била много по-зле от твоята в момента, но за да поддържам това, което временно го поддържах, се чувствах много зле. Точно така. Емоционално, е. изтощен, изморен, нервен, няма въглехидрат в организма. Това не се свиква с него. Всъщност, може би се свиква, но не осъзнаеш колко е зле. Да, да. Не знам, бил, бил си в такава форма, в която си много бил съм, да. Още взето, почнат ли да ти излизат вени по корема и краката, нещата почват да придобиват и тези изражения, за които ти говориш. И ти за какво го правиш, ако се чувстваш зле? Точно така, да си нервен, да си вечно гладен, това беше за мен най-тежкият симптом. Преди, по време на и след храна. Глад. Си гладен. Нощем се буря и съм гладен. Ставам сутрин и си мисля за храна. Ям и си мисля за храна, приключвам с хрането и си мисля за храна. Да, защото няма в тази храна това, което всъщност тялото търси. Просто за това... да може да изглеждаш така, нали? <laughs> Точно така. Не знам дали знаеш моята дефиниция за фитнес. Тя е опит да изложиш организма, че не му трябват мазнини, му трябват само мускули. <laughs> това е дефиницията за фитнес. Да. Ти излизаш изцяло, за да изглеждаш перфектно. Излизаш изцяло извън нормалния ритъм, защото мъжа, здравия мъж, трябва да има 10 до 18% мазнини в тялото. Да. На 14-15 ние сме най-силни. Най-трудно късаме мускули и сухожилия, най-трудно са... А, имаме най-много енергия, защото все пак мазнината, когато свърши в черния дроп гликогена, мазнината започва да, да се разгражда, за да може... Всъщност той първо организма дърпа от всяка другаре, но накрая вече мазнината върши работа. И в един момент мъжа, за да... за да е истински здрав и, и да се чувства добре, той трябва да има и 13-14% мазнини. Според мен да падаш на 6% това е форма, в която отиваш там на някаква сцена, много се здрав, слизаш от нея, пиш вода, защото не си пил тридена вода, надуваш се като Мишелин, бутат с инвалидна количка, защото аз познавам такива хора. казвам ти, че той е мой приятел, който е със с фитнес залите, той е... така е започнал с фитнеса, от е в Америка и ги убил на състезания. той е бил културист, на в залата е той. И то доста сериозен културист. Но покрай него познаваме други такива, които Виждал съм как си чертаят карта, от къде ще минат до залата, като са в периода, в който пият много вода. Ти може би не си бил такъв тип културист. Ти си бил по-скоро Правил съм фитнес го... не? двукратно това нещо само. Хорусна съ... състезание? Не, не. Подготвях се за фотосесии. А то това не е кое знае колко тежко. Да. На фона на това, което ти преживяват. На това, да, абсолютно. Да, и съм виждал как изглежда карта, къде са туалетните до залата. Защото имаме 30 минути път, а трябва да спрем 6 пъти да пикаем поне четири. колкото я са стискали. Те преминават ти през а, други кофти неща. Не знам дали се чувал за студа, че ти е постоянно студено на нисък процент на земли. На плажа с половер. Е, това е нещо, което съм виждал и то ми е ясно, що се случва. Е, видимо, на плажа че, с, е, с половер. То не е нормално. Друго, друго, друго така тегаво. А, бъд, ние го казахме. Нервност, агресия, не, това нещо може да ли... на фокус, не помниш какво се правил преди 5 минути. Да, и също липса на енергия за елементарни неща. Представи си сега как гледаш чашата и искаш да пиеш вода. Обаче ти е тегал. В смисъл, чакта мързи да се протегнеш за чашата. нямаш енергията. Ти падал ли си на такъв процент, че да се по това, не, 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 блокирал начин? Не, не. Аз Само няма да, забравя. да... Шефа, шефа, на, на тази зала като се готвеше пак в един такъв подготвителен период. Може би от последните пъти, в които беше на, ли, на топ ниво, защото все пак стигаше една възраст и от там нататък не се иска да ги правиш тези неща, то не е добре вече, тотално. И се спомням как вече след състезанието, или след този период, който беше на много ниски, ниско личасто мазнини, как се поръча пица 6 пъти за 10 минути, защото заврая. Нали? само се чува, ели кой си поръчаме една пица, минават 40 секунди и той казва, ще ми поръчаш ли една пица? И те му казват, да, вече поръчахме. След 10 секунди, ще ми поръчаш ли една пица? И така за 10 минути 5-6 пъти се поръча. Защото той забравя, понеже мозъка няма въглехидрат и... това му беше първото нормално ядене от, да кажем, месеца на сами. И така. Ами добре, аз много ти благодаря за гостуването. Надявам се да дойдеш да обсъдим други теми в бъдеще. Ще дойде, разбира се. И да се изкараме добре на, на събирането утре. Ще пуснем някакви материали със сигурност от събитието. Мисля да нося камери, мисля да запишем презентациите за компанията. Аз като чувам само колко хора ще бъдем, то ще бъде грандиозно. Ами не знам колко хора ще бъдем наистина, но мисля, че няма места в хотела. Така че смятам, че ще е доста интересно. Да, да. Той без конкретна бройка, това си е достатъчно. Той е затворено, затворено е за външни. Те мисляха да не го затварят, но като се появиха и Христо с неговия екип, който е около още 30 души, да. И се оказа, че да. Е лимит. Да. Така че надявам се да си прекараме добре. Благодаря за гостуването. Не забравяйте да се абонирате за канала на Ангел Тодоров за рубриката, който работи успява. Виждате тук видеото. И до скоро. До скоро.